Здравейте, приятели! Добре дошли в първия ми влог. Днес ще ходим в Мармарис и това е ден 1. Аз съм Денислав Михалев, актьор. Завършвам тази година в надфис. И това е... Аз съм Мария Магдалена, уча кинезитерапия в НСА и съм трети курс. Приятно гледане! Чакаме 413 с багажа. И отиваме към автогара Сердика. Оттам ще си хванем автобуса за Мармарис. А какво беше по-добрият вариант да хванем вместо 413, но някой го отказа? 9-4 метро. Такси! Но аз предпочетох да пътуваме с 413, понеже директно ще ни откара до гарата без да хващаме метро. Вече сме на автогара Сердика, това е нашия автобус за Мармарис. Няма да ви отекчавам с много приказки. 20 minutes later. Така вече тръгнахме с автобуса за Мармарис. Местата, които искаме да отидем, са крепостта в Мармарис, пристанището, улицата в Мармарис, дискотеките, баровете. Ще се позабавляваме там малко. Паметника на Мустафа Кемал Ататюрк, който е първия президент на Турция, Стария град в Мармарис, Топкаки базар, пазара на Стария град Мармарис, Public Square Old Town базар, острова на Клеопатра Седир, остров Дженет, райския остров, който е на около 30 минути от Мармарис и трябва да се запази място един ден по-рано. Танцуващите фонтани и Долфин парк в Ичмелер, където може да се отиде с минибус, който се казва Долмуш. И плажовете, на които искаме да отидем, са главния плаж в Мармарис, най-вероятно първия плаж, на който ще отидем. И след това ще обиколим, ще отидем може би на плаж Ичмелер и след това на плаж Узун и Али. И яките неща, които ще правим са за първи път. Ще ходим на турска баня и нямаме търпение, сме много развълнувани. И така, след 3 часа път имаме първа почивка. Вече почиваме. Да, за 25 минути. 12 и колко тръгнахме? 45 тръгнахме, сега е 3:20. И така, сега ще хапнем сандвичи, ще си починем и така. Да. На границата сме. Минахме проверките. Всичко точно. Сега проверяват автобуса ни за наркотици. Преди малко минахме границата. Вече сме в Турция! И в момента имаме 30 минутна почивка на Шел. Да. След което продължаваме. Моста Чанак Кале. Many hours later. Вече сме в Мармарис! Пристигнахме към 9:30, хванахме закуската в последния момент. След това настаняването беше чак от 2 часа и трябваше да отидем да се поразходим и да го изгубим някакво време. И решихме така да се поразходим, да видим морето и като цяло града и доста го пообиколихме. Видяхме много красиви места, които ще ви ги покажем тази вечер, като снимаме влога. Има много прекрасни места, които още не сме видели. И главното, което търсихме е спирката за Седир Айланд, за острова на Клеопатра, който така се намира доста трудно и
нали, започнахме да търсим лодкар, човек, който да ни закара до този остров, острова на Клеопатра. Но не успяхме да намерим такъв и ни казаха, че трябва да отидем първо до Чамла и оттам да си хванем, нали, да говорим с някакъв лодкар и да намерим някакъв бюджетен вариант да отидем до там. Така че утре, ден 2, ще отидем до острова на Клеопатра и съм много развълнуван. И съм развълнуван и за тази вечер. Тази вечер ще е сигурно много забавна. Да, ще се поразходим доста. И ще ви покажем Мармарис, нали, основни места, плажа и може би ще се поразходим и с центъра и така. И се надявам утре да има съответна възможност да отидем до самия остров, да има лодка. Ако не ще стане за някой други този вариант, просто утрешния ден ще го запомним с нещо друго. Освен това, какво правихме днес, накрая намерихме къде е въпросната сбирка. Да, доста време ни отне. С нея над нас. Той едва говореше и турски и други езици и ние едва му разбирахме. Аз смесвам турски, английски и те някои ми се кефят, други изобщо не ми се кефят и ме питат ти откъде си, защо говориш така смесено. Хем добре турски, хем добре английски и така. Аз започвам винаги с Мераба Кардиш и оттам на английски. Реално е забавно. Реално е доста забавно. Може би ще го включим. Да, един човек те пита откъде си. Да, откъде си. Аз казвам от България. Комши. Откъде си? Че ми смесваш много езици. Да, откъде си, че смесваш толкова езици. И така. Тази вечер. Човека се смили над нас. Края на края ще ни остави пред хотела. Навигацията ни върна обратно. Хотела. О, да. Хапнахме. Аз го питах какво работи. Той ми каза, че работи като гид на немците тук. Не успях да му взема номер и нищо, но беше много мил така да ни обясни точно кога тръгват автобусите. Нали, спирката я намерихме трудно, понеже тя беше доста забутана и не е на главната автогара, ами е по-близко така. И така с този автобус ще отидем утре до това място, Чамла, и там ще говорим с лодкар. Да, успяхме да се настроим. Сега нямаше кърпи първоначално, първите 40 минути, а не бяхме супер изморени. И колко часа? Около 22 часа съм била в автобуса само. Да, доста голям път, Доста време. Но все пак, за щастие си бяхме взели от София някаква кърпа. По-късно ни донесоха. Отидохме на плажа и там се изкарахме сравнително добре. Само че аз реших да влезем само един път в водата, защото ми беше студено. Да, но беше много хубаво, поплувахме си и си изкарахме супер, нали? Нищо, че един път влязохме, като за първи ден е добре, опекахме се, тя изгоря малко. Съвет, нали, винаги се слънцезащити. Да, първият път, в който, нали, чакахме преди, нали, да ни пуснат в хотела, нали, преди самото настаняване, в тази, нали, дълга разходка, тя за жалост се изгоря много жестоко. Не разбрах когато беше се хотела. Но... Защото просто всичко беше на дълго на купата. Да. Нямаше какво. И така, хора. Сега взимаме ви с нас и нека разгледаме Мармарис. Много е красиво.
бе. Отиваме към моренцето. Видите, малко е тъмно и нищо не се вижда. Много яко. Сега сме на улицата с дискотеките и баровете. Първата дискотека е клуб Елем. Изкефилите? Много е яко. Това са имената на дискотеките. След улицата с дискотеките отиваме към Ей! Вау, тук е много красиво. Това е моста точно преди танцуващите фонтани и е брутално място. Това прекрасно място приключва нашия първи ден в Мармарис. Прибираме се към
хотела след това. Надявам се да ви е харесал първия ден и до втория ден. Ден 2! Тъкмо излязохме от хотела и сега отиваме да намерим мини бусче, което да ни заведе до автогарата, Отогар, и оттам ще си хванем автобус до Чамла и от Чамла вече ще си намерим човек, който да ни заведе до острова на Клеопатра. Мини буса сме до автогарата. Кардеш! Много важното е, че ни спряха. Да. Цялата гара. Че не се опитваме да се качим. И общо взето, това е доста забавно. Доста. Ами ние пристигнахме. Сега е време да си намерим лодка. Да, сега ще си хванем лодката за острова на Клеопатра. А водата тук е кристално чиста, както каза Маги. Много красиво. Много красиво. Сега отиваме да намерим чинар. Мисля, че тук е чинар. Сега ще го намерим. Малко опасничко. Така, качваме се в лодката. Браво! Вече сме в лодката и се малко тръгваме за острова на Клеопатра. Я покажи да откъде. Нямам търпение. Тръгнахме! Да. Але много сме развълнувани и аз не съм се качвал на такава лодка от дете. Тя никога. Аз никога. Аз само на лодката влезя. Да. Реално е доста яко и така много близо до водата. Ето ще ви покажа. Водата е кристално чиста. И така. След малко ще ви покажем и острова на Клеопатра.
наближаваме острова. Много сме близо. Вече сме на острова на Клеопатра. Много красиво. Изключително красиво. Да, водата е кристална. Вече сме на острова на Клеопатра и е много яко. Сега ще си намерим някакво място, където да си оставим хавлиите и ще влезем в морето, което е супер чисто. Нямам търпение. Сега господин Денислав Михалев ще се покръпим малко. Прекрасните циркулазни води. А на мен се налага да снимам. За малко ще дойде море. Водата не е толкова студена, даже е супер. Да, и няма много камъни. Изобщо няма толкова камъни за разлика от централния плаж. Там в началото имаше доста камъни, после на вътре нямаше. И тук водата е доста по-чиста за разлика от централния. Как е? И пяска много яко. Говори ми, ти си вътре, аз снимам. Hadi gel. Аз съм с камерата, но искам да покажа наистина колко е яко и водата е супер чиста. Завиждам, сега поставям аз камерата и влизам също. Ние си поплувахме до сега и сега ще разгледаме целия остров. Надявам се да има много красиви места. И така, водата е супер чиста, плувахме до сега много. Беше много яко. Тя не искаше... Да, тя не искаше да излезе.
Има някакъв театър. Сега отиваме към него. Я да видим. Водата е много чиста, кристално чиста. Може да си виждаш краката, независимо от дълбочина. Агора се казва това място. Това е и античният театър. Много красиво. Я вижте тази гледка. И последното място от тази част на острова. Не, ти? Да. Така, сега отиваме да разгледаме другата част от острова. Тази част вече разгледахме, сега се връщаме пак на старото място и
отиваме да видим другата част. Това е на другата част от острова на Клеопатра и това е голямата базилика. Красиво място. Сега ще доразгледаме острова и ако има други красиви места, ще ви покажа. Да, хубави и красиви рисунки. Голямата базилика беше последната забележителност на острова. Сега ще отидем отново на плажа, където е била Клеопатра и ще поплуваме. И след това ще тръгнем отново за Мармарис, към хотела. Тръгнахме от острова на Клеопатра. Много хубаво се изкарахме. Обаче забравихме една подробност, че последния автобус тръгна. Изпуснахме го, понеже тръгнахме сега в 6 часа с лодката и за да стигнем до хотела ни трябва да сме на стоп. Да, трябва да намерим човек, който да ни закара до Мармарис и да го почерпим нещо. Доста тъпо стана, че се сетихме така в последния момент, нали, че последния автобус е чак 5:30. Беше 5 часа вече. Да, вече беше 5 и нещо и лодката беше тръгнала и нямаше как. Да, доста тъпо, но... Приключението продължава, ще се оправи. Да, абсолютно.